още бе. Абе чакай, то, ние да си те подготвим от сега пък. Та когато дойде. Ама айде сега малко за Георги да попеем. Ама айде сега за Георги, дайте да. Нещо хубаво. Да, за Велик ден идва Гергьов ден, нали каза да. Червен Велик ден, зелен Гергьов ден. Ама имаме и зеленичко тук, да. Гледам така, че... Между другото, скоро квартета бяхме в Белчин бани и бяха написали как издържахте, защото там бяхме навън, на минус 12 градуса. И аз казвам, пееме, защото песента е тая, която е спойката за всичко. Например, аз, примерно, не ти ли се е случвало, като ти е нещо такова тъжно и като запееш си? Или напрегнато. Напрегнато, да. Ама айде ли? Запееш. Ти как говори, пей. Ай, за пей. За Георги, за това. За Георги. Мама Георги Дума. Приятел и съратник. Съратник. Да. Мама Георги Дума. Разбира се. Мама Георги Yeah.
Тия славейчета, бе! Много играте, много играте. Много, да, това ни сме. Всичките им мъже работливи, всичките жени пещи, красиви, браво! Да. Да. Янче, вярно ли е, че и са искали да те пробва за танцорка във Филип Кутев? Не само са ме пробвали. Ами аз съм играла, даже не знам как съм изглеждала тогава, защото бях на 18 години. Да. Така, и аз се явих за певица и казаха, че който може да играе, може и да покаже някакви танци. И аз как съм играла, Бог знае, нямам запис. Спомен имам, но запис нямам. И за тогава нямам. Не е имало записи. Не била измислена камерата. Да, точно така. За прави историята. Тогава другаря Кутев... Това е 50-те години все пак. Да, да, ми прие за певица. Но ме попита, искам ли танцорка да бъда. Хубаво, но кака Комна Стоянова. Вика, тя ми е братовчетка. Беше, Бог да е прости. Вика... Викам, како аз каква да ставам сега? Певица или танцорка? И тя вика, не кака певица, ти си пееш много убо и играеш хубо, ама по-убо певица да си. Много играеш едно време, така ли? Много играех, аз много играех на хорото. Така ли? Да. Игрива ли? Да, много игрива. Много слънчева. Винаги на турнета, когато сме, ние може преди нея да се прибереме в хотелските стаи, а тя е издържлива, сутринта може да е. Чувам го от някъде. И колко е оправила вече. 4 часа през нощта някъде я чувам нещо. Пее на някой. Да. Не само това. Трябва да ви кажа за Янка, че тя има и такива способности. Медиум ли са... Тя може... Лечителски. Лечителски, да. Спомня си, като бяхме с Влади и с Янка в Германия, преди концерта имах страшно главоболие. Тя застана до мене, направи ми един масаж на главата, след това ми каза да полегна. И лягайки на леглото, тя ми изпя тихо на ухото Калиманко Денко Мари. Вярвайте ми, мина ми главоболие и всичко. Просто тази жена е невероятна. Може ли да пием сега за Янка? Може да пием за Янка. Това е явлението на България. Да, айде, да. Жива и здрава, повече празници, да бъдем заедно. Повече празници. Всички българи у нас. Да, да. На здраве. Ние във Варна ли когато? Във Варна ли бяхме? На здраве, момчета, после ще ви раздадем. Търново. После ще дадем на всички. Айде, Данчето, да ви спее една песен. С удоволствие, разбира се. На сърце ми лежи. Мамо, една люта змия, ай на сърце ми лежи, мила мамо, една люта змия.
всички са ни приели в Пиликото. Всичко може да правим. Айде, може. Всички са универсални. Ами. Янче, ами да не губим време да изпеем един дует. Да попием малко. Най-после. Да им попеем. Янка ме да получаваш... Янка ме надиграве, хора. Каква енергия, какво чудо. Ама тя си е танцорка. Когато свиреха колегите, ние танцувахме и даже момичетата водехме, момчетата, който не знае да играе. Браво. А да. То Бонека си е трудно за танцуване. Той си играе само от жени, нали така? Да. Има и комбинация. Има ли комбинация? Да. Да, така че трябва да следиш такта, всичко, музиката добре да слушаш. Абсолютно. И малко така да заглеждаш. Да заглеждаш, нали? Малко да се избираш. Аз само в заглеждането съм добър. На хорото е място. На хорото е място. На хорото е място. Абе, добре и гледаш. Нали? Заповядай. Ще избираш на хорото, мума, а пък за нивата ще питам. За нивата ще питам. Абе, Стефане, днеска не сте ни пяли? Какво става? Веднага ще ви попеем. Ще ни попеете ли? Първото нещо, което ми направи впечатление във вашият бенд, беше вашите вокалисти, Кинче Бълчева и Кико Давидов, които са изключително технични, изключително интересни, музикантски, изпяват всичко. И жалко, че Кико днеска го няма. Но пък сметка на това, тук е вашата невероятна вокалистка Кинче Бълчева. За да изпълни традиционна македонска песен Пароле.
Роял Бенд с ръководител Стефан Йорданов и вокал Кинче Вълчева. Браво! Благодаря.